две личности, които без тях едва ли този филм ще да стане. Бора. Това са хората, които в продължение на 3 години бяха излъчвани с камера в ръка, над 800 часа материал, да могат да изберат най-доброто, което искам да ви благодаря от сърце, тъй като това, което показвате, да видят тези наши сънародници, благодарение на вашия труд, на вашето умение, на вашия професионализъм. Без вашия къс и без вашето желание, едва ли това, което виждаме, ще се получи. Искам да ви благодаря от все сърце. Това, което видяхте, съм същия. Както ме гледате, малко косата побелява, корема голем, но характерът е същия. Не съм се променил. Виждате, че когато искаш, можеш. Виждате във филма откъде съм тръгнал, къде стигнах. Виждате, че някои от кадрите на мой бенефис са и двамата от най-големите ми румънски приятели, Джика Хаджи и Джика Попеско. Така че това, което показаха и видяхте във филма, е истинско, защото някога се опитват други неща да се покажат. Затова това, което видяхте, е истинско. Реално оттам, къде съм тръгнал. Това, което съм постигнал и това, което никога не забравяйте. Аз. Памятам, че малко те запомниха тази фраза. Не казва и аз. Показва и другите. Нека те да сочат, другите да сочат. Така ще успеете много по-бързо и много по-лесно. Затова, още един път искам да ви благодаря от все сърце, че ме изтраихте тук час и половина да видите нещо. Както казах преди филма, нека да са гордени, че сме българи. Нека да не се делим, а да се обединим. Само така може да покажем на целия свят докъде може да стигнем. Още един път на голяма прегръдка и на 15 август да сме живи и здрави. На 15 август ще играеш с мен, ще сваля някой друг килограм, да може да играеш. Това е от мен. Оставаме с другата програма. Да видим жената разплакала луната. Там, където никой няма да се качи. Макар че американци се опитваха, руснаци, всичко беше монтаж, но нейният глас е истински. Още един път. Благодаря на всички от сърце и до скоро.